Това е най-голямата градушка в град Елхово. Ето вижте камиони чупите, голяма градушка. Това е най-голямата градушка, дами и господа. Какво ще кажеш, комирате ти тази работа? Да, господине, голямо може, ще отлепа с пърната. Това е поливен дъжд. Дами и господа, забележете тази голяма, невероятна градушка. Колкото и мрък е голяма. Сигурно стъклото на тази кола е щупено, дами и господа. С 100% грете. Това не е възможно. За първи път в град Елхово да завали такава голяма, огромна градушка. Господин Сучков, как ще коментирате тази работа? Страшна работа. Чупи ми колата. Кога бе с колата? Как мога да изглежда колата? Ама тук не си пати и че страшна работа. Там кога жените сучи бе, хора. Дами и господа, не е виждана градушка до сега, такава голяма градушка не е виждана. Часа не е виждана градушка такава. Няма как да чуя да взема едно да ви кажа. Както чувате големите звуци, както сме тук, това е огромната градушка, дами и господа. Такава невероятна градушка за първи път се появява. Ето така, не знам как да ви доближа, не мога да излизам навънка да видите, че прозореца е пукнато. Ега, вижте още за сила, дами и господа, това е най-голямата градушка. Огромна е. Колкото ръката. Хасо, ще рискуваш ли? Суго. Абе, дами и господа, вижте една невероятна градушка. Значи е много голяма. Това е най-голямата градушка. Вижте, ето така. Значи, вижте малко се плъзга. Значи, вижте колко е голяма. Тази градушка може да ви чупи, значи, глава, работи е го. Гледай, вижте какво се образува парлата дяла. Голяма! Не е виждана градушка. Това е от нас. С вас е господин Кифи. Това само може да ви кажем.